Георги Стоев. На пилона. Едно. На централната естрада в бара, около двата пилона, се въртяха момичета с съвършени тела, но без никакво артистично излъчване. Баровците във ВИП сепаретът срещу тях не им обръщаха никакво внимание. Те представляваха доста колоритна картина. В първото сепаре се бяха разположили 5 турски бизнесмени, зализани с лосьон, мустакати и всичките до един с огромни носове. Костюмите им стояха като крадени. Откъдето и да ги погледнеше човек, Фес, Елече и Потури щяха да им отиват значително по-добре. Най-младият от тях постоянно опипваше плътната завеса, която сега беше отворена, но се спускаше тутък си, ако някой от танцорките гостуваше. В съседното сепаре 4 германци се наливаха обилно с бира. Изпиха толкова много, че преспокойно можеха да се окъпят с нея. Вероятно пристигаха от морето, защото бяха облечени с шарени хавайски ризи и платнени панталони. Изобщо не слушаха музиката. Полюшваха се наляво-надясно и си пееха някаква тяхна песен, като от време на време крайният вдясно се разкрачваше и съвсем отчетливо се виждаше, че се е напикал. Третото сепаре населяваха група руснаци. Нариваха се с водка, сякаш за пореден път бяха победили във Втората световна война. Обръщаха се един към друг с товарищ и пееха ентусиазирано блатная песни. Между тях нямаше нито един под 50 години. Изобщо бяха представителна извадка на новото поколение руски бизнесмени, бивши ченгета и военни. Четвъртото сепаре заемаха 5 китайци, еднакви като зайци в развъдник. Пиха малко, но се напиха най-много от всички. Веселяха се по-азиатски. Всеки от тях разказваше нещо напълно неразбираемо, на което другите неудържимо се смееха. След това следващият, третият, четвъртият, петият и пак от начало. Долу до пилоните имаше наредени столове. Върху тях в различни пози седяха войници от КФОР. Жълти, черни, червени, бели, всякакви. Държаха се изключително просташки. Захапваха по 2 лева и настояваха момичетата да им ги вземат от устата, но това рядко се получаваше. Танцорките имаха своето достоинство. Пък и за 2 лева спокойно можеше да късат билети в трамвая. Малко преди 3 часа диджеят обяви невиждан номер. Затаете дъх, дами и господа. Изправи се на сцената той. Само след минути ще трябва да съберете цялата си воля и желание за живот, за да оцелеете. Ще бъдете напълно покорени от нашите актриси. После повтори същото на развален английски, на развален руски и за изненада на мюсюлманската група, на приличен турски. В същия момент основните лампи угаснаха и върху телата на момичетата паднаха лъчите на няколко прожектора. Явно собственикът беше наел художник, който рисуваше със светлина. Всичко изглеждаше прекрасно. Не се забелязваше нито целулита по бедрата им, нито бръчките по лицата им, нито леко провисналите им гърди. Барът затихна. Мис Арабела се появи на стълбите, които слизаха в салона за простосмъртни към вип залата. Мимоходом хвърли презрителен поглед на мис Даяна. Тя се търкаляше на подиума, облечена като медицинска сестра, разтваряше крака и пъхаше между тях огромен вибратор. Около нея ръкопляскаха куп идиоти. Никога няма да забравите тази вечер. Провикна се отново диджея. Преживяването е незабравимо. Мис Арабела наистина изглеждаше безумно красива под светлините на прожекторите. И тя го знаеше. Сребристо боди стягаше тялото й, на краката си имаше сандали със същия цвят. Прекрасната й кестенява коса слизаше по раменете чак до кръста. Наложи се да се усмихне приветливо, за да успокои страстите, след което загърби публиката и седна разкрачена на един стол срещу огледалната стена. От тук насетне всичко изглеждаше като номер на фокусник. Мис Арабела прикри чатала си с дясната си ръка и леко разкопча малък цип. Не се видя дори милиметър от голото й тяло. След това с лявата започна да вади нанис от перли. Нямаха край. Когато приключи и се обърна към публиката, държеше огърлица, дълга не по-малка от метър. Барът се взриви. Турци, германци, руснаци, китайци и всякакви други от войските на КФОР станаха на крака и ръкопляскаха. Едва не сринаха тавана. Бизнесмените веднага се втурнаха да дават бакшиш. Тогава се появи салонният управител. Регламентът го забранява, господа, заяви той. Ако искате да благодарите, аз събирам парите. Мис Арабела не напусна веднага вип салона. Изправи се грациозно на изхода и изчака погледа на салонния управител. В един момент той кимна. Това означаваше, че приходите са надминали $1000 и може да се прибира. Мис Арабела се появи отново с изключително елегантна черна рокля, дълга до пода. Нищо не се виждаше от нея и същевременно едва ли можеше да се появи в по-съблазнителен вид. На баровците в сепаретата пулсът заплашително скочи нагоре.
но тя ги подмина с безразличие и отиде направо при турците. Ще ме приемете ли, господа? Попита мис Арабела на перфектен турски. Това толкова ги шашна, че им трябваше известно време, докато се сместят. Откъде знаете толкова добре нашия език? Галантно и целуна ръка най-дебелият от тях. Да ви се представя, наричат ми падишах. Падишах му викаме, защото е шефът. Подмаза се веднага един младок от околните и отстъпи мястото си, за да може мис Арабела да седне непосредствено до боса. Аз пък се познавам с Аллах, усмихна се мис Арабела. На масата за известно време настана неловко мълчание. Никой от мюсюлманите не познаваше лично Аллах, дори не го беше виждал нарисуван, защото религията им забраняваше. Как ли пък не една жена, при това ги урка? Колкото и да е красива. 2 бутилки Дон Периньон, измъкна се елегантно от ситуацията падишах. След което се преведе леко над мис Арабела, хвана я за бедрото и извади $300. Секс. Правилникът го забранява. Отмести му ръката тя. Не съм проститутка. Колко вземаш за шампанското? 1 бутилка струва 600 лева. За мен 20%. Значи не искаш да вземеш $300, а се задоволяваш само с 240 лева. Направи си набързо сметката дебелият. Спазвам регламента, падишах, отписта билна глътка мис Арабела. Това шампанско наистина беше тежко, но тя умееше да носи алкохол и да изпразва бързо чашите, за да поръчат гостите поне още 1 бутилка. Никога не се напиваше. $1000 за секс. Дръпна се назад дебелият падишах. Не става, драги, отблъсна го мис Арабела. Вече ти заявих, че никой в този бар не може да нарушава правилата. Още 1 бутилка шампанско. Благодаря, падишах, но аз съм до тук. Дама като мен трябва да си почива от време на време. После стана и с лекота прекоси салона. Отстрани никой не би посмял дори да си помисли, че е изпила толкова чаши. Мис Арабела влезе в гримьорната и седна пред огромното огледало, уморена до смърт. Докато почистваше грима си, лицето й остаряваше с всеки изминал миг. Очите й загубиха мекия си блясък и я гледаха от огледалото с поглед на пепелянка. Под тях се появиха огромни турбички. Кожата й увисна, след като свали фондиотена и разширените и пори вече се забелязваха отдалеч. Беше само на 29 години, от които 9 прекара по баровете. Виждаше рядко слънцето, а то нея още по-рядко. Мис Арабела излезе на булеварда, където я чакаше шикозният и Мерцедес класа. Пред нея в тежък джип втора употреба се качи мис Даяна. Тя беше глупава жена. Купи си автомобила със собствени средства. Мис Арабела никога не допускаше подобни грешки. Мерцедесът ти беше подарък от Аллах, който навестяваше бара на всеки 3 месеца. Километър по-надолу изненадващо се появи полицай с палка. Това се случваше изключително рядко в 6 часа сутринта. Мис Арабела моментално изтрезня, свали автоматичното стъкло и подаде вежливо документите си. Беше се преоблякла в дънки и тениска, можеше спокойно да мине за току-що тръгнала на работа келнерка, ако не беше луксозната й кола. «Заповядайте», разтегна усмивка тя. «Благодаря», кимна студено полицая. Разгърна документите и се вторачи в нея. «Как се казвате?» «Арабела». «А не сте ли Ангелинка?» 2 глава. Преди около 25 години едно много симпатично момче и хубава девойка очакваха с нетърпение резултатите от кандидат-студентските изпити в Минно-геоложкия институт. Някаква чиновничка изнесе списъците към 10 часа сутринта. Деца и родители се втурнаха вкупом, всеки със своята надежда. И единствено бъдещите родители на Ангелинка останаха зад тълпата. Така се запознаха. «Вие откъде сте?» вежливо попита младежът. «От пернишките села съм», скромно отвърна момичето. «Аз също». Кой знае защо се зарадва той и веднага усети, че има до себе си сродна душа. Двамата изчакаха множеството да се поразреди, пропуснаха край себе си зарадвани и разплакани свои връстници, всеки според успеха си или неуспеха. Дори поседнаха на една пейка встрани. Когато площадката пред института съвсем се опразни, станаха и спокойно си потърсиха имената в списъците. Бяха приети и двамата. Заживяха почти веднага заедно и някъде по средата на следването се ожениха. Точно 7 месеца по-късно се роди Ангелинка. Явно тя бе причината, за да вземат най-сетне решението. Завършиха с приличен успех и бяха разпределени в Перник. Бащата на Ангелинка започна като инженер в един от големите рудници, а майката постъпи в администрацията. В онези времена излезе модата на индустриалното строителство и около мината, на една гола поляна, набързо изникна панелен жилищен комплекс. Този факт не направи впечатление на никого, тъй като целият град беше застроен по подобен начин.
завод и около него жилищата на работниците, рудник и на 200 метра жилищните блокчета на миньорите. В центъра живееха само местните баровци и кореняци перничани с старо родословно дърво. Родителите на Ангелинка вече се бяха поиздигнали в иерархията и успяха да отвоюват тристаен апартамент в един от новопостроените жилищни блокове. Междувременно момиченцето им растеше, минаваше от клас в клас и се беше изтеглило на ръст значително над връстниците си. В семейството винаги бяха искали да имат момче, затова подстригваха Ангелинка високо и се отнасяха към нея строго и взискателно, сякаш служеше в казарма. Когато дойде време за гимназия, пратиха момичето в математическа паралелка в центъра на Перник. Там техният квартал не се ползваше с добро име. Момчетата посрещнаха главатата и малко ръбеста Ангелинка с присмех и тутък си престанаха да се интересуват от нея, а момичетата й се подиграваха с повод и без повод. За да я унижат още повече, не я наричаха Ангелинка или Ани, както подхожда на младо девойче, а я наричаха с мъжкия прякор Геле. Я вижте, безполовата Геле пак се е засилила на някъде. Подвикваха след нея те. Особено тягостни бяха часовете по физическо. Съученичките надничаха в пазвата й. Кикотаха като пощорели на двете малки бабунки, които трябваше да минат за цици. Момчетата се навеждаха под четала и после мъдро кимаха. Абе, трябва да е мома. Не се виждат никакви топки. Въпреки това, Ангелинка се справяше много добре с учението. Обичаше математиката и математиката също я обичаше. Но това, че беше отличничка и учителите винаги я сочеха за пример, съвсем не я задоволяваше. С годините тялото й напъпи. Разлисти се като младо дърво, преливащо от зеленина и цветове. Започна откровено да се заглежда в момчетата и най-вече в приятелите на своите съученички. Следеше ги по градинките, докато се целуваха и прегръщаха. Причакваше ги пред входовете на къщите. Разви откровено воайорски качества, от които нито за миг не се срамуваше. Родителите и веднага забелязаха това. От утре тук пристига баба ти от село. Строи я една вечер баща й. Ще те наблюдава, когато ни няма, обаче трябва да знаеш от сега какво ти е разрешено. Какво? Можеш да слизаш на пейката пред блока, след като си научиш уроците и там да разговаряш с твоите приятелки, ако изобщо имаш такива. Добре, татко, наведе покорно глава Ангелинка. Тя вече беше свикнала с хайлайфната част на града и не можеше да понася момчетата от квартала. Всички й се виждаха прости, тъпи и безобразно вулгарни. На всичко отгоре това беше самата истина. В скучните панелки живееха 3 поколения миньори. Рядко се чуваше смях. Сутрин отиваха мрачни и подпухнали от пиене, вечер се връщаха уморени и зажаднели за пиене. Понякога за разнообразие биеха жените си. Един от малкото тулупи, който не работеше в мините, караше такси. Смяташе се за голям дявол. Успя да освободи 18-годишния си син от войниклъка с някаква измислена язва и веднага го назначи за свой сменник. Дъртият търкаляше таксито през деня, защото вечерно време задължително трябваше да се напие, а синът му поемаше нощните смени. Ангелинка забеляза младия таксиджия съвсем случайно. Тък му се канеше да се качи на автобуса, когато той остро и подсвирна. Не й направи особено впечатление. На другия ден обаче същото момче отново се появи на спирката. Този път без клиент. Влизай, отвори и вратата той. Нравите в квартала бяха такива. На никого не му минаваше и през ум да ухажва, да подарява цветя и да говори за любов. Ще ми станеш ли, гадже? Моля. Погледна го същисана Ангелинка. Тя не се стряскаше лесно. Притежаваше бърз, комбинативен ум и отдавна приемаше живота такъв, какъвто е. Изненада се по-скоро, че някой я харесва. Няма, моля. Потегли безцеремонно с мръсна газ оня. Закара я до училището, където сви в една глуха уличка и без да продума я омеси като тесто. Да знаеш, че вече си моя, размаха пръст таксиджията. Утре на спирката наистина я чакаше. Закара я пред главния вход на училището, защото бързаше. Събитието веднага се разчу и клюкарките започнаха тайно да й завиждат, без да могат да си обяснят по какъв начин тази шмугла има възможност да идва с такси до даскалото. Всъщност Ангелинка вече съвсем не се чувстваше толкова пренебрегвана в математическата паралелка. Все пак тя беше отличничката на класа, пък и другите момичета, макар и с известна неприязън, започнаха да забелязват промяната в нея. На всичко отгоре в дневника пишеше «Родена в София». Това беше нейният град. Все още не беше го посещавала, въпреки че Перник се намираше съвсем наблизо до столицата. Дори не й минаваше през ума да иде сама, а родителите имаха толкова много работа, че не ползваха за почивка дори събота и неделя. Но Ангелинка бе твърдо убедена. Някой ден ще се завърне там,
откъдето е дошла. Младият таксиджия прояви завидна упоритост. Освен сутрешното извозване до центъра, всяка вечер я причакваше до входа на блока. Използваше времето, разрешено на Ангелинка, да седи на пейката. И неизбежното се случи в края на един есенен ден. Оня най-спокойно измъкна гащите на стълбите пред входа и докато се усети, Ангелинка загуби девствеността си. Не почувства нищо. Не изживя драматично промяната в живота си. Прибра се вкъщи, изми си и седна да гледа телевизия. Ангелинка дори нямаше намерение да съобщава на майка си какво е станало, пък още по-малко на баща си. Макар и с висше образование, те не бяха по-малко диви от хората в квартала. Баща й като нищо щеше да застреля първо нея, а после оня с таксито. Местните клюкарки по някакво чудо също не разбраха нищо. Така гаджилъкът между двамата продължи своя равен ход. Чукаха се редовно в таксито сутрин преди училище, но Ангелинка продължаваше да не усеща нищо. Дори и беше досадно. Поради неопитност тя смяташе, че така трябва. Щом на мъжът му е добре, значи всичко е ок. Вратни малко задник, подкамваше я от време на време той. Нали уж това правя? Оправдаваше се Ангелинка. Когато нямаше достатъчно време, му правеше равнодушно свирки в улицата зад училището. Трудно понасяше миризмата на пот и цигари, но го търпеше, убедена, че всички мъже вонят така. Не намираше никакво удоволствие в ебането. Таксиджията я отекчаваше безумно и Ангелинка все по-често започна да сънува приказния град София. 3 глава. Наближаваше време Ангелинка да кандидатства в университета. Техните не се съмняваха, че ще влезе, пък и тя мечтаеше за столицата денонощно. Проблемът й беше таксиджията. Ставаше все по-нагъл, биеше я когато му скимне и правеше с нея каквото му хрумне. Шамарите му не й правеха никакво впечатление, защото това беше обичайна практика в този квартал, но не можеше да го понася вече физически. По това време в централните кръчми на града се появиха първите мутри. Повечето бяха елегантно облечени, яки момчета, ухаеха на скъпи парфюми и караха луксозни коли. Посещаваха най-елитните заведения. Въпреки че Ангелинка стана хубава млада жена, родителите й продължаваха да й купуват дрехи с 2 номера по-големи за всеки случай. За последно я снабдиха с шушляково яке, което стоеше върху нея като върху плашило и трябваше да му навива ръкавите, за да може да ползва пръстите на ръцете си. Геле, подиграваше и се таксиджията. Мязаш на докер. А ти вониш като пор, отвръщаше му гневно тя и отнасяше поредния плесник. Някъде в началото на май бабата си замина за село. Ангелина остана временно без надзор и реши тайно да иде в най-модерната дискотека. Тя се намираше в центъра на града. Клиентелата беше лъскава, разполагаше с много пари. А Ангелинка имаше колкото да си плати входа и да пие една оранжада. Къде си тръгнала с тоя шушляк? Спря я веднага охраната. Ами да го оставя на гардероб, примоли се тя. Айде, влизай. Пуснаха я надолу по стълбите, там тя свали якето си и всички около нея изведнъж забелязаха колко красиво момиче е станала. В дискотеката беше шумно и весело. На бара седеше мъж с черни очила, заобиколен от 5-6 костюмари с дебели вратове. Ангелинка знаеше за него. Наричаха го Васо Кьоравия, не живееше в Перник, но идваше понякога тук заради бизнеса си. Ела при мен, моето момиче, повика я той. Как се казваш? Ани, ще пиеш ли едно уиски? Ще пия, кимна тя. До този момент не беше докосвала алкохол и главата и така се замая, че припадна. Сутринта се събуди в хотелска стая. До нея спокойно хъркаше Васо Кьоравия. Не помнеше нищо. Прескочи до банята да си вземе душ и когато се върна, оня вече седеше по долно бельо на един от фотоелите. Тръгваш ли си? Тръгвам. Ще се прибираш сама. Моите хора нямат време за теб. Ама да дойдеш пак, много ми хареса. Можеш ли да ми направиш една услуга? Ако искаш пари, пръждосвай се. Стана по-внимателен Кьоравия. Не искам пари. Седна на леглото Ангелинка. Искам да ме отървеш от един, дето ме бие и не ме пуска никъде. Това ли било? Ухили се оня. Нямаш никакъв проблем. Още до вечера ще го натрушат. Ама ще трябва да си платиш. Нямам пари. Кой ти иска пари? Свирки можеш ли да правиш? Мога. Значи сделката е сключена. Вдигна се той, което беше знак, че и Ангелинка трябваше да напусне хотелската стая. Прибра се със страх вкъщи, но по някакво чудо скандалът й се размина. В мината имаше происшествие и нито майка й, нито баща й успяха да се приберат през нощта. Наспа се хубаво, изкъпа се и вечерта слезе на пейката. Пред съседния блок се бе струпала огромна тълпа. Какво е станало? Надникна плахо тя над главите на хората. Направо се размазали колата. Отвърна я един мълчуган и я пусна да мине напред.
Ангелинка зяпна. Таксито на нейния човек буквално вече не съществуваше. Покривът му жално висеше, отпран от страничния кант. Нямаше нито едно здраво стъкло, маслото от двигателя спокойно изтичаше. Таксиметровото шофьорче изглеждаше още по-жалко. И двата му крака бяха счупени, а лицето му напомняше боксова круша. Ангелинка се дръпна назад и умислена се прибра вкъщи. Въобще не съжаляваше за своя бивш приятел. Вълнуваха я съвсем други неща. Седна до прозореца и седя така, докато навън притъмня съвсем. Я гледай ти, каза си тя. Колко работа можело да свърши една свирка, пък да не говорим за някакво си елементарно ебане. Никога не съм предполагала, че мъжете са толкова лесни за манипулиране. 4 глава. През следващата седмица Ангелинка престана да ходи на училище или по-скоро излизаше за училище, но отиваше при Васо Кьоравия. Той се прибираше от време на време в Благоевград, където му беше централата. По-голямата част от дните си обаче прекарваше в Перник. Когато отсъстваше, Ангелинка се настаняваше в неговия апартамент като стопанка. Бодигардовете я пазеха, пък и Кьоравия нямаше намерение да освобождава наетите стаи. Той живееше по хотели. Васо имаше богата колекция от порнофилми и когато отсъстваше, Ангелинка много внимателно ги гледаше. Тя учеше немски и английски от ранна детска възраст, така че не бе никакъв проблем да си превежда оскъдния и малко тъп диалог. Усвои куп номера. Все още не изпитваше никакво удоволствие от ебането, но вече знаеше как да подлъже Васо. И колко ти е голям, милваше го тя, а той се дуеше като пуек. Освен това, докарваше до съвършенство невинно изражение, докато Кьоравия я въргаляше в леглото и по такъв начин го възбуждаше до предела на възможностите. По-дребните номера познаваше от житейския си опит, а порнофилмите просто й даваха възможност да ги усъвършенства. В общи линии всичко вървеше наред, докато баща и не научи от някъде къде ходи. В нейния загубен квартал вече всички знаеха защо са натрушили колата на таксиджията, както и самия него. Никой не смееше да й се подиграва. Нещо повече. Подмазваха й се, гледаха я угоднически и се чудеха с какво да й услужат. Единствено баща й не мислеше така. Тегли и един здрав бой, след който тя тутък си забягна в хотела. Васо пак беше отпрашил на някъде. Върна се на другия ден и Ангелинка му разказа всичко. Няма страшно, моето момиче. Потупа я снисходително той. Баща й не се отказа лесно. Първо опита да проникне в хотела. Дъщеря ми е тук, развика се човекът. Нямаме дъщери. Имаме само клиенти. Изгониха го от охраната. Чужди лица не могат да влизат. Той съвсем се обърка и отиде директно в главното управление на полицията. Чака почти половин ден, докато го приемат. Какво има? Попита го дежурният. Отвлякоха дъщеря ми. Как така? Знаете ли кой е сторил това? Знам го. Идва от време на време в града и живее в хотела. Викат му Васо Кьоравия. Офицерът изведнъж се смали и цялата му агресивност се стопи като захар върху котлон. Откакто имаше бизнес в града, Васо редовно зарибяваше полицията с бензин и всякакви други екстри. На практика беше недосегаем. Станала е някаква грешка, господине. Изпрати студено дежурният офицер бащата на Ангелинка. Дъщеря ви сигурно се е запиляла другаде. Ангелинка изобщо не се интересуваше от родителите си. Продължаваше да гледа порнофилми и да се учи от тях, когато Кьоравия отсъстваше. Прилагаше всичко научено, след като се върнеше, а през останалото време си гледаше кефа по скъпи заведения и най-модерната дискотека в центъра. Точно в нея срещна едно момиче от далечния си, отдавна забравен квартал. Баща ти направо се разболя по теб, каза и то. Мини поне да го видиш. Хич не ме интересува, врътна се Ангелинка. Всички сте в краката ми. Васо Кьоравия си имаше собствени разбирания за чест и морал и след като реши, че Ангелинка ще бъде неговата бъдеща съпруга, безскрупулно започна да я заключва в апартамента. Особено когато пътуваше до централата си, пък и през малкото дни, които прекарваше в Перник. Осигуряваше всичко – храна, напитки, каквото пожелае, но не й позволяваше да напуска хотела по какъвто и да било повод. Разбирането му за семейство включваше задължителна изневяра към жената и той преспокойно възвърна старите си навици. Всяка вечер вземаше от дискотеките едно-две корвета, вкарваше ги в другата стая на апартамента и ги чукаше там, без изобщо да се притеснява от Ангелинка. Няма да търпя повече това. Сопна му се един ден тя. Ангелинка имаше доста чепат характер и дори Васо се оправяше трудно с нея. Напоследък започна да я пошляпва от време на време. Обаче боят очевидно не вършеше никаква работа. Добре де, ще се погрижа да не си толкова самотна, обеща и той.
И още същата вечер доведе някакво младо курве. За какво ми я мъкнеш тая? Изненада се Ангелинка. Да направи една тройка, повдигна рамене Кьоравия. За теб добре, за мен добре. Пак мацето ще си вземе парите и кой откъдето е. Ти луд ли си? Що да съм луд? Опъна 3 линии кокаин Васо и сви една 50-доларова банкнота преди да я подаде. Я опитай! До този момент Ангелинка дори не бе виждала дрога. Пое страхливо навитата банкнота и шмръкна едната линия, така, както знаеше от филмите. После посегна и на втората. Третата линия остави за другото момиче. А Васо видимо се беше нашмъркал още в дискотеката. След това вече нямаха никакви проблеми да се съблекат и да се включат в развихрилата се вакханалия. Ти си била една най-обикновена курва. Нахлу в стаята и на другия ден Кьоравия. Съгласи се без никакво усилие да участваш в тройка. Нали го искаше? Съвсем се обърка Ангелинка. Утре ще ти доведа мъж вместо жена и ти сигурно пак ще се навиеш. Тръшна вратата Васо, заключи я и замина на някъде. Ангелинка съзнаваше прекрасно, че повече не може да живее по този начин. Бягството беше абсолютно невъзможно. Бодигардовете пазеха апартамента както на етажа, така и във фоайето на хотела. В градинката отпред също имаше постоянно 2 момчета от неговите хора. И тя стигна до единствения възможен изход – запали апартамента. Пожарникарите пристигнаха на 10-та минута. Ако се бяха забавили, Ангелинка сигурно щеше да се задуши. Едновременно разбиха вратата на апартамента и вдигнаха стълба до балкона. Копоите на Васо Кьоравия нямаха никаква възможност да реагират. Ангелинка предпочете да слезе по стълбата. Долу й дадоха чаша прясно мляко, прегледаха я набързо и я пуснаха да си ходи. Без да чака, тя се прибра вкъщи. Майка й и баща й изглеждаха остарели с по 10 години. Приеха я мълчаливо, не казаха лоша дума. И двамата чувстваха известна вина заради безумните простъпки на дъщеря им. «Ще си довършиш ли учението?» попита плахо баща й. «Имам време да реша», отвърна кротко Ангелинка. Изведнъж и домъчня за тези хора, от които без съмнение по-близки нямаше. Тя обаче вече не беше същата и никога нямаше да бъде. Васо Кьоравия веднага напусна града. Скри се в централата си и повече не се върна. Настани се в хотел Ален Мак в Благоевград, където продължи да върши същите безобразия. Прекрати напълно бизнеса в Перник. Дори избягваше да мисли за него. Ангелинка на практика се прехвърли от един затвор в друг затвор. Почти не излизаше от вкъщи. Залегна здраво над учебниците и бързо навакса пропуснатото. Родителите я гледаха като възкръснала. Това беше отново тяхното момиченце и тайно се надяваха, че всичко страшно е останало назад. Точно по това време някакъв братовчет от Холандия им гостува. Доведе със себе си 14-годишен хлапак, син на негов приятел, който искал да види България. Посрещнаха ги по обичайния начин. Спретнаха софра, сложиха ракия, салата, вино, мезета и обилни количества храна. Безразличието на Ангелинка към секса не бе се променило ни най-малко, но въпреки това месеците прекарани около Васо Кьоравия изградиха у нея навика почти всеки ден да ляга с мъж в леглото. Холандчето беше на 14 години, а тя на 18. Седна фронтално срещу него и цяла вечер го настъпва по пръстите. Когато празненството завърши, тя се оттегли в своята стая, поглеждайки закачливо към момчето. Не се наложи да чака дълго. Половин час по-късно то влезе без да чука. Нахвърли се върху нея, сякаш го бе правил цял живот. Обаче неопитността му си личеше от всякъде. Ангелинка бързо го въведе в най-общите и широко известни пози. След това се промъкна до кухнята, откъдето открадна бутилка вино. До сутринта двамата се напиха като казаци. Събуди ги паникьосания глас на братовчеда. Човекът явно се беше уплашил за момчето на приятеля си, измъкна го от леглото и още същия ден се премести на хотел. Не спомена нищо на родителите й. Преди да тръгнат, мина за втори път през нейната стая, остави 2 презерватива на нощното шкафче и с привидно безразличие каза: «Не се правят така тези работи». Скандалът наистина се размина, но Ангелинка нямаше представа до кога. Братовчедът възнамеряваше да стои в България поне още месеци и винаги можеше да разкаже на баща и какво е видял. Затова веднага след бала замина за София. Градът направо я потресе. Нямаше нищо общо с това, което всяка вечер гледаше по телевизията. Потоците от автомобили я смайваха, забързаните по улицата хора и се струваха като извънземни. Нямаше и помен от задушната атмосфера на нейният малък клюкарски квартал. От всякъде лъхаше свобода и независимост. Изборът беше огромен. «Ще вляза в института», заяви категорично тя на баща си. «Надявам се», кимна обнадежден той.
Ангелинка наистина издържа изпитите с отлични оценки. Приеха я в Мей. Върна се в Перник, колкото да си стегне багажа и се премести да живее в студентски град. Този път всички, и тя, и майка й, и баща й категорично смятаха, че всичко лошо наистина е безвъзвратно отминало. 5 глава. Следването изобщо не затрудняваше Ангелинка. Усвояваше материала с лекота, преподавателите откровено я харесваха, по-опитните от тях и предвиждаха дори научна кариера. Самата тя все още нямаше конкретни намерения. Обичаше да броди по улиците на София и да се заглежда във витрините на бутиците. Харесваше бляскаво облечените жени и обожаваше луксозните коли по булевард Витоша. Родителите й редовно изпращаха уговорената част от парите, които бяха спестявали години наред, за да може Ангелинка да следва. Тя ги ползваше предимно за нови дрехи, но те бяха далеч от най-хубавото. Просто не стигаха. Гладуваше най-редовно и се случваше дни наред да яде само това, което колегите и успяваха да измъкнат от стола. Една вечер изненадващо се озова в смайваща на пръв поглед дискотека. Нямаше нищо общо с тази в Перник. Никой не я щипеше по задника, охраната не допускаше пияни простаци, беше уютно, спокойно и весело като на рожден ден. Особено впечатление направи барманът. Правеше коктейлите пред очите на всички, въртеше бутилки и миксери, сякаш работеше в цирк. Беше изключително красив. Носеше впита по тялото му риза и тесни дънки, очертаващи прекрасния му задник. Казваше се Ицо. В един момент той се отмести и Ангелинка мярна зад гърба му обява. Търсят се помощник бармани. Предложи кандидатурата си на секундата. Шефът ще каже, изгледа я доброжелателно барманът и повика някакъв баровец. На колко години си? Попита той. На 19. Следваш ли? Студентка съм в Мей. От утре си на работа. Изгледа я одобрително баровецът и преди да се прибере добави. Ще помагаш на Ицо. Вече се познавате. Запознахме се, кимна Ангелинка. Работата й се състоеше предимно в миене на чаши. Ицо не й обръщаше никакво внимание. Въртеше си бизнеса, правеше своите фокуси и обираше погледите. Той беше бисексуален. Предпочиташе момчета, но не отказваше на редовно присъстващите изискани дами, които му плащаха луди пари. Сутрин изчезваше без да се сбогува, а вечер се появяваше отново излъскан като старо бижу. Ангелинка му вдигна мерника още от постъпването. Търпеливо изчакваше своя момент и той дойде. Много шишета чупиш с фокусите си. Погледна го невинно тя. Случва се, отвърна сърдито той, но за първи път помощник барманката го заинтригува. Някой ден трябва да те въведа в тънкостите на занаята. С най-голямо удоволствие. Я гледай ти, ухили си, Ицо. Ами защо не започнем от днес? Да започнем, съгласи се Ангелинка. Като всеки барман, Ицо си пиваше доста. Черпеха го редовно, пък и той сам се черпеше. Почти всяка сутрин си тръгваше леко наклонен. Той беше софийско момче с изпипани маниери, живееше в центъра и разполагаше със стар, обширен апартамент. Отидоха до там с такси. Ангелинка буквално се шашна, когато за първи път видя хола и спалнята му. Имаше сувенири от цял свят. Всъщност, Ицо току-що се беше върнал от Германия, където години наред въртя шишетата в един от най-луксозните локали на Унтерден Линден. Съблякоха се различно. Ицо трескаво и изгарящо от нетърпение, Ангелинка лениво, сякаш люспеше обелки от лук. Започнаха предпазливо, докато се усетят. Сетне Ангелина така се развихри, че на Ицо му се зави свят. Къде ги учите тези селски номера? Свърши набързо и отвратен се отдръпна от нея той. Беше твърде префинен, чукаше се с най-хубавите момчета и момичета и подобни простоти го ужасяваха. Има къде, отвърна студено Ангелинка. Както винаги тя не усети никакво удоволствие от секса. Вече беше сигурна, че има още един шаран в мрежата си. Още повече, барманът се чувстваше до някъде виновен и я премести на по-лек режим на работа. Следващото й завоевание беше диджеят. Казваше се Дамян. Беше яка на болен тип, с дълга до раменете коса и доста прилична мутра. Минаваше за хубавец. Ангелинка се прилепи до него стъпка по стъпка. Първо започна да остава след работа и да го кара да й пуска любими парчета, после започна да флиртува с него по време на работа, докато накрая приложи нов номер от програмата си. «Ти, нали си от София?» пита го невинно Ангелинка. «Софиянец съм», отвърна гордо онзи. «Ами ще ме разведеш ли из града да ми го покажеш?» «Нямаш проблем, маце. Утре съм на твое разположение». Двамата имаха едновременно почивен ден и някъде в късния следобед диджеят удържа на думата си. Появи се наръсан отгоре до долу с дезодорант, извика тежкарски такси и като първи баровец потупа шофьора по рамото. Орлов мост.
Всъщност Дамян нямаше понятие къде и какво има в двумилионния град. Той познаваше единствено Орлов мост, заведенията около него и националния стадион. На всичко отгоре говореше с толкова силен диалект, само неопитна провинциалистка като Ангелинка можеше да го вземе за кореняк. Въпреки това двамата си прекараха доста добре. Разходиха се до университета и обратно. Пиха кафе, след това водка, хапнаха по 2 кебабчета и към полунощ завършиха с бира. Едва тогава Дамян се усети, че е свършил парите и няма за такси. Градският транспорт също беше приключил. Ангелинка на свой ред дори не предполагаше къде точно се намира, тъй като и тя познаваше София от Студентския град до Орлов мост и то по маршрута на автобус 280. «Къде живееш?» попита го тя. «В Дружба», отвърна Дамян. После двамата седнаха на спирката и прекараха така в относително мълчание до 3 часа през нощта. Взе ги на автостоп една жена, тръгнала да посреща от аерогарата някакви гости от чужбина, пристигащи с нощен полет. Стовари ги на разклона за Дружба, откъдето те се прибраха пеша. Тихо допря показалец до устните си Дамян, когато най-сетне отвориха вратата на апартамента. Промъкнаха се на пръсти. Ангелинка забеляза, че стайчката е твърде бедно обзаведено, но беше толкова уморена, че веднага се тръшна по гръб на леглото. Дамян тутък си се нахвърли върху нея. «Що не шаваш, ма?» Повдигна се изумен на ръце той. «Ами аз съм жена. Прави каквото искаш с мен», отвърна предвидливо Ангелинка. Умееше да се учи от личния си опит и се страхуваше да не допусне същите грешки с селските си номера, както стана при бармана. Дамян отново се стовари върху нея, завъртя я буквално на шиш и се разгрухтя като прасе. Точно в този момент на вратата му почукаха и отвън се обади старчески глас. «Какво се разбрахме ние с теб, бе, селяндур? Нали ми обеща да не водиш курви посред нощ? Ще те изгоня от квартирата, да знаеш». Изквича като настъпана накрая бабичката и затръшна някаква врата в коридора. «Значи ти не си бил от София?» Отдръпна се изненадано Ангелинка. «Ми какво да ти кажа? С мотолеви диджея, принципно съм от Смолян, ама отдавна съм дошъл тук». 6 глава. Следването на Ангелинка вървеше добре и повечето от преподавателите я харесваха, без да подозират дори за нощния й живот. Всъщност повечето студенти не работеха, така че никой не се очудваше, когато тя се появяваше със сенки под очите или едва ги държеше отворени. Намираше време да поспи между 2 упражнения, от лекциите избираше само най-неотложните. Вечерно време редовно влизаше в бара, точно както изискваше работното време и се заемаше с чашите. Отдавна се беше отказала от бармана и от диджея. Единият не струваше, заради своята префарцуненост, а другият се оказа по-голям селянин от нея. Нямаше много вземане-даване с клиентите, защото повече стоеше с гръб към тях, но от време на време поглеждаше през рамо като ловджийска хрътка в очакване да се появи достоен улов. Петък, събота и неделя дискотеката буквално преливаше от танцуващи и Ангелинка се скапваше от работа. В делничните дни обаче все по-често й правеха впечатление двама мъже на около 40 години, които седяха кротко на бара, говореха си делово и обикновено пиеха по едно малко уиски. Всички се държаха почтително с тях. Барманът, който не цепеше басма на никого, се размазваше като масло на филия, още щом ги видеше. Управителят и сервитьорите чуроликаха върноподанически около тях. «Кои са тия?» Издебна момент да попита тя бармана. Единият е Коля от Ялта и съсобственик на заведението. Подхвърли през рамо той. А другият е Румен Вълка. Имената нищо не й говореха, но и направи впечатление споменаването на думата съсобственик. И тутък си започна да прави планове как да се добере до него. Помогна и случайността. В делнична вечер, без много клиенти, двамата изненадващо се появиха от някъде, късно през нощта. Седнаха на обичайните си места край бара, видимо вече пийнали, и си поръчаха 2 големи уискита. Този, когото наричаха Вълка, го пиеше със сламка, а другият едва крепеше главата си върху раменете. Ангелинка хитро се приближи към тях, имитирайки някаква дейност. «Абе, ти курва ли си или светлината ме лъже?» Протегна се през бара Румен и я придърпа до себе си. После дълго я разглежда, сякаш беше предмет. «Знаеш ли, че май си хубава? Чудя се да те ебали тая нощ или да те оставя за утре. Това не зависи ли и от мен?» Плахо отвърна Ангелинка. «Виж какво, момиче, аз мога да имам всяка хубава жена в София, която си поискам. Без изключение. Че какво работиш?» Попита наивно тя. «Няма значение. Взимай си чантичката и тръгваме». «С мен не може да се постъпва така», сопна неизненадващо Ангелинка. Гралвската и кръв видимо завря. «Не може ли?
Плесна два пъти с ръце вълка и от тъмното тутък си изскочиха две яки момчета. Измъкнаха Ангелинка от заведението, преди да успее дори да си осъзнае. Вмъкнаха я в луксозна кола и я откараха в парк хотел Москва. Там я вкараха през задния вход и със служебния асансьор я качиха в луксозна стая. Как ще се събличаш? С бой или без бой? Повдигна брадичката и единия от тях. Без бой смирено започна да се раздипля Ангелинка. След кьоравия тя избягваше мутрите, а ето че бе попаднала на нещо още по-жестоко. Вълка влезе 10 на 15 минути по-късно. Огледа я за втори път, сякаш щеше да я купува или продава, след което махна небрежно с ръка и си тръгна. Не ми харесваш, подметна и презрително той. Не струваш. След малко домъкна Кольо от ялта и грубо го изблъска към леглото. Подарявам тия! Кольо беше толкова пиян, че се стовари върху нея като чувал с картофи. Разлигави я сялата и още на 5-та минута заспа. Ангелинка едва се измъкна под него. Облече се набързо и избяга. Никой не я гонеше, нито пък и обръщаше внимание. Тя обаче се тресеше от луда паника. На другия ден изобщо не се появи в дискотеката. Не стъпи повече там, дори не си поиска полагаемата надница. Пернишките мутри наистина бяха отвратителни, но в София направо отвличаха. И нямаше кой да те защити. Ангелинка никога не забрави това. С идването на зимата Ангелинка съвсем го закъса. Вече ходеше редовно на лекции и упражнения за радост на родителите си. Но едва свързваше двата края. Почти не закусваше, обед и вечер се хранеше се в студентския стол, а в свободното си време не смееше да си поръча дори кафе. Обикновено се прибираше в общежитието, където съжителстваше с едно красиво миньонче от Плевен. Аз съм Петя. Представи се то на първата им среща и посочи момчето до нея. Красиво, източено и малко гей тип. А това е моят приятел. Той е танцор. Постепенно тримата се сближиха и обичайното студентско гладуване стана по-поносимо. Купуваха си консерви и хляб, опитваха да си готвят понякога в общата кухня, разхождаха се в по-хубави дни около студентските общежития. Понякога слизаха до центъра и Ангелинка почти опозна най-важните места в огромния град. Когато вече смяташе, че е намерила нови приятели, Петя и нейният танцор внезапно започнаха да изчезват. Нямаше ги по цели нощи. Станаха мълчаливи и затворени, не продумваха нищо за времето, в което не са били в общежитието. Хвърляха се на леглото и заспиваха на мига. 10 дена по-късно Петя изненадващо се появи в чисто нови супермодерни дрежки на врата и висеше златна варишка с кръстче, а на ръката й имаше златна гривна. Танцорчето също обнови набързо гардероба си. Вече не носеха в общежитието обичайните рибни консерви и изглеждаха доста сити. Откъде толкова пари? Омели се да попита Ангелинка. Хванах се сервитьорка в един ресторант. Отвърна уклончиво Петя, без да пояснява къде точно. Приятелят ми е портиер на входа. Ангелинка, разбира се, не повярва нито дума. Вече беше натрупала достатъчно опит. Още на следващата вечер успя да ги проследи, докато влязоха по тесен вход на шикозна зала, по-стръмно водещи надолу стълбички. Отгоре светеше ярък неонов надпис «Еротик бар». В първият момент Ангелинка понечи да се върне, обаче любопитството й се оказа по-силно. Открехна леко вратата и налетя на двамата портиери. Къде си тръгнало, маце? Ухили се по-едрият. Няма какво да правиш тук. Не може ли само да погледна? Може. Дай 5 лева за вход и погледни. Нямам. Наведе глава тя. Я да те видя, повдигна лицето и по-дребният. Изглеждаш ми засукано, маце. Ако искаш да те заведа при управителя, може да ти даде работа. Ами не знам, дръпна се Ангелинка. Страхът от Васо-кьоравия и Румен Вълка още й държеше влага. И все пак кимна. Добре, заведи ме. Управителят се оказа длъгнест, русокос и недодялан от всякъде. Беше облечен в костюм, в 2 цвята и носеше широка вратовръзка. Зад дясното му ухо гордо стърчеше химикалка. Кажи, обърна се директно към нея той. Бачка не искаш, нали? Ако може първо само да видя. Няма какво да гледаш. И аз се събличай, аз да те огледам. Дали ставаш? Ангелинка вече знаеше какво е условието. С бой или без бой, и затова безмълвно се разсъблече. Господин управителят доволно подсмръкна. Ставаш, одобри той. Почваш работа още тази вечер. Как се казваш? Ангелинка, но предпочитам да ми викат Ани. От днес нататък си Арабела. Почеса се зад врата управителят. Забравяш за всякакви Ангелинка, Анита и тям подобни. Навсякъде и за всички си Арабела. Ангелинка остана като замаяна. Новото й име направо я очарова. Предчувстваше, че от този момент никога няма да се раздели с него.
Не умея да танцувам. Опита да се измъкне тя. Няма никакво значение. Свали химикалката от ухото си онзи и си отбеляза нещо. Дори като кон да се разхождаш нагоре-надолу с това хубаво тяло, клиентите ще бъдат доволни. Нека поне да свикна с атмосферата. Примоли се Ангелинка. Добре де, айде влизай. Отвори и вратата към залата господин управителят и тя се закова като онемяла на прага. Съквартирантката и Петя и нейният танцор въртяха изумителен еротичен танц на подиума. Откровено симулираха секс. Публиката почти не се виждаше, чуваха се само оглушителните аплодисменти. Услужлив сервитьор отведе Ангелинка до една по-осветена маса и още докато я настаняваше, Петя я забеляза. След края на номера веднага се настани до нея. Беше ме срам, разбираш ли? Начена с извиненията тя. Не се признават лесно такива неща, обаче умирах от глад. Не се притеснявай, успокои Ангелинка. Аз също почвам работа тук от утре. Сутринта се прибраха заедно, гледайки мълчаливо всеки пред себе си. Легнаха си без да си кажат и дума. През деня ходеха на лекции и упражнения, а вечерта отново заедно тръгваха в еротичния бар. Петя отведе приятелката си направо в гримьорната. Там цареше доста враждебно настроение. По-опитните ветеранки гледаха с насмешка на Ангелинка и доста пренебрежително на Петя, въпреки че тя танцуваше тука повече от месец. Имаме си ритуал, малката. Обърна се към нея силно гримирана и вече зряла жена. Минали през господин управителя. Говорих с него. Не става с говорене. Господин управителя, първо ни оправя всичките и тогава излизаме на подиума. Нищо не ми е казал. Няма какво да ти казва. Събличай се гола и право в кабинета му. Чак след това на пилона. Ангелинка се озърна за помощ от Петя, която се беше свила въгъла и не смееше да я погледне. Сетне без да бърза се разсъблече чисто гола, пресече коридора и отвори вратата на кабинета. Господин управителят зяпна смаян. Какво правиш тука? Трудно събра 2-3 думи той. Подобно нещо не беше му се случвало. Заемаше длъжността като подставено лице, пък и през ум не му минаваше да посяга на момичетата. Идвам при теб, както си му е редът, вдигна равнодушно рамене Ангелинка. Щом идваш? Ритна с крак вратата управителя и останала без дъх и я хвърли на бюрото си. Изчука я вдъхновено пък и на Ангелинка, селските номера този път минаха. Господин управителят изглеждаше запленен от нея. Накрая дори започна да я целува и съвсем спонтанно предложи нещо, което правилникът забраняваше. Искаш ли да те откарам до вас, като свършим? Няма лошо, усмихна се тя. Ще ти предложа нещо, за което ще ми благодариш. Загащи се русолявият дангалак. Ще се съблечеш чисто гола на подиума. Как чисто гола? Къде ще ми пъхат пари? Под тази панделка, върза и на ръката, той черна платнена лента. Програмата отдавна вървеше, но когато Ангелинка излезе, балът за малко щеше да рухне от овации. Никой не я обиждаше. От всяка маса се чуваше. Дай си телефона, красавице. Твой съм завинаги. Искам да те имам и какво ли още не. Пъхаха пари под панделката кой, както свари. Прибра се в гримьорната, сякаш се връщаше от банка. Сутринта господин управителят наистина я откара до общежитията. Ангелинка беше напълно запленена от света, в който така изненадващо навлезе. В чантичката си имаше пари, за месец напред, возеше се с луксозна кола и цяла нощ бе охажвана от богати, джентълменски настроени мъже. Какво повече можеше да иска от живота? Но аз не съм вече Ангелинка. Мина и през ума малко преди да дръпне юргана над главата си, както обичаше, аз съм Арабела. И заспа като къпана. 7 глава. Мис Даяна съвсем не бе толкова глупава, колкото я смяташе Арабела. Не споделяше с никого миналото си. Настоящето й също бе забулено в тайна, а бъдещето знаеше само тя. Живееше независимо и по възможност необвързана с никого. Обичаше да е осведомена какво има и какво няма. Даваше си ясна сметка, че вече не е принцесата, но от друга страна опитът й помагаше да оцелява в нейната изключително трудна и избридана от интриги професия. Мис Даяна паркира огромния си джип чероки пред блока, в който живееше, отвори пощенската кутия за всеки случай и уморена тръгна да изкачва стълбите. За нейна изненада някакъв мъжага едва не я събори. Беше се накичил целия с нейните бижута, а под ръка мъкнеше току-що купения DVD-плеер и куп дискове. Ой, мамочка, помощ, ограбват ме, развика се уплашена мис Даяна. Полиция, милиция, помогите! Крадецът се стресна за миг, защото изобщо не подозираше, че мис Даяна е рускиня. Но след това се изниза на още по-бърз ход. Мис Даяна изтича до апартамента си и с огромно удивление установи, че вратата изобщо не е избита.
Който и да е бил, крадецът беше отворил с ключ. Господи, дано не е този, за когото си мисля. Говореше си сама на себе си тя. Това и беше стар навик. Целият ти живот беше самота. Влезе предпазливо вътре и започна да оглежда щетите стая по стая. Обзавеждането беше типично руско, килимите висяха по стените, навсякъде имаше дрънкулки, дори върху тоалетната имаше дантелена покривка. Всичко изглеждаше непокътнато. Липсваха само бижутата от злато, които тя толкова много обичаше, но никога не носеше на работа. Пък и там не й трябваха. Слава Богу, касата не е пипана. Зарадва се тя, когато разтвори вратите на гардероба в спалнята. Там държеше парите си. Явно крадецът не бе успял да я отвори. После мина през кухнята, обиколи хола и отново се върна в коридора. Веднага забеляза следи от обувки. Взе парцала и започна яростно да ги трие, след това отвори външната врата и също избърса мръсотията. Не я свърташе отвътре да търпи дори прашинка. Какво става, моето момиче? Показа се от съседния апартамент комшийката. Беше въздебела, възрастна жена и много обичаше мис Даяна. Обрали се ме. Такова добро дете като теб. Чистиш, бършеш, не даваш една прашинка да падне. Продължи вдъхновено дебеланата. А нашите дъщери стават сутрин, палят цигара, пият кафе и хич не ги интересува къде живеят. Аз също пия кафе. Опита се да оневини щерките на съседката мис Даяна. И това беше вярно. Вършеше го всяка сутрин, след като почисти апартамента си до блясък и изпушваше единствената си цигара за деня. Какво да правя сега? Обади се на полицията. Намъкна се неканена комшийката в апартамента и седна на дивана, за да види какво ще стане. Както обикновено, полицаите пристигнаха след 2 часа. Нямаха никаква представа за какво точно ги пращат и се опитаха да влязат в случая в движение. Я да видим какво става тук. Огледа с присвити очи хола най-старшият. Явно се имаше за голям детектив. Задигнаха ми бижутата и DVD-плеера, кротко сподели мис Даяна. Така, сложи ръце на задника си онзи и тръгна да обикаля. Бихте ли ми показали къде са били? Ето тук, на тази масичка. Бижутата в кутията, а плеера до тях. Имате ли някакви подозрения? Нямам, излъга мис Даяна. Аз съм почтена жена и живея само от труда си. Не контактувам с криминални елементи. Този джип долу твой ли е? Обърна внезапно разговора старшия полицай. Мое? Ами аз защо нямам такъв? Да не би да живея непочтено. Повиках ви заради кражбата, господин полицай. Изправи се разгневена мис Даяна. Знам за какво си ме повикала. Мина ти полицаят. Я си дай документите. Мис Даяна нервно прекоси, хола разрови чантичката си и му подаде дипломатическия си паспорт. Не обърна никакво внимание на реакцията му. Просто се врътна и застана до прозореца. Момиченцето ни е много добричко. Обади се плахо комшийката. Ти мълчи. Сряза я полицаят и отново се вторачи в мис Даяна. Как се казваш? Попита с присвити очи той. Мис Даяна. Отвърна без да се обръща тя и остана все така загледана в улицата и във всичко, което ставаше извън стаята. Тук пише Наташа. Каквото и да пише, аз съм мис Даяна. Полицаят повдигна рамене, остави паспорта на масичката и излезе от апартамента без да продума. Дебелата комшийка също се изниза подир него. Мис Даяна остана сама, както е било през целия и досегашен живот. 8 глава. Наташка се роди в един малък град близо до Москва. Родителите й бяха пристигнали там предната година. Баща й притежаваше завидна физика и от него се очакваше да стане борец поне от регионална класа. Веднага го включиха в местния отбор, а семейството му настаниха в обичайната комуналка. Васил Василиевич, така се казваше бащата на Наташа, ходеше редовно на тренировки, печелеше незначителни награди, но задължително внасяше всичките си пари в семейството. Той държеше неимоверно много на него. Дебелата му жена го переше, гладеше, отглеждаше дъщеря му и единственият й досег до големия свят се изчерпваше с една разходка до близката градска градина. Наташка растеше безгрижно, правеше впечатление на жизнерадостно и ведро хлапе. Един ден баща й се завърна с милиционерска униформа и от този момент тя го заобича още повече. Гордееше се с него. Опипваше с благоговение шапката му, а ботушите направо я очароваха. На всичко отгоре скоро се преместиха в самостоятелно жилище. Той едва ли имаше повече он 40 квадрата, но все пак представляваше стая и кухня, без злобни съседки с заключени хладилници. Някъде по това време Васил Василиевич се записа да следва в Академията на Министерството на вътрешните работи. Пътуваше постоянно до Москва, връщаше се смъртно уморен и заспиваше на секундата. Наташка вече беше поотраснала, но не до толкова, че да разбира какво точно става.
Баща й залягаше здраво над учебниците. Майка й пристъпваше плахо около него и се опитваше да държи момиченцето на страна. И все пак белята стана, когато най-не трябва. Васил Василиевич стигна до дипломна работа, разпъна чертежа в хола и цяла нощ работи върху всеки детайл от него. Някъде около 4 часа реши най-сетне да иде до тоалетна. Наташка се събуди от шума на водата, прескочи преградата на леглото и се нахлу сънена в хола. Предния ден беше яла сладко от праскови и дупенцето и не издържа. Изака се върху чертежите, след което неудържимо се разциври. Васил Василиевич пощуря. Жена му го гледаше стресната и толкова оплашена, че чак му дожаля за нея. Все пак успя да поправи щетите, да възстанови чертежа и на другия ден се дипломира. Дипломирането повлече огромни последствия за семейството. Преместиха се в Москва. Настаниха ги отново в комунална квартира. Васил Василиевич смени униформата с някакъв вариант на костюм, какъвто можеше да се види по онова време само в Съветския съюз, което изключително много разочарова дъщеричката му. Сега вече нямаше с какво да се гордее. Тя бе запленена единствено от униформата. Изобщо не й направи впечатление, че баща и вече не се връща пеша, а с кола и съквартирантите се отнасят към него с подобаващо уважение. Наташка растеше като цвете, без да се интересува от живота на възрастните. Думата перестройка за нея не значеше нищо, а личността на Горбачов още по-нищо. Това обаче не важеше за баща й. Той започна да се прибира не с каква да е кола, а с правителствена Волга. Ходеше редовно в чужбина, естествено първо в социалистическите страни, и мъкнеше многобройни подаръци. По някакъв чудодеен начин комуналката започна да се опразва и в крайна сметка семейството придоби цялата площ. Васил Василиевич го прие като нещо нормално. По това време той вече пътуваше и на Запад. Играчките и предметите на бита ставаха все по-хубави и все по-скъпи. Животът на пръв поглед вървеше по мед и масло, но не и за Наташка. Тя вече посещаваше горния прогимназиален курс и навлизаше в тази възраст, в която децата се разделяха с детството си. Не беше трудно да установи, че всички я мразят. Завиждаха и заради вносните блузки, които носеше под униформата си. Дори за чантата от истинска еленова кожа, която нарязаха на парчета един ден, преди да влезе в хода на кооперацията. Не я канеха на купоните си, изобщо отбягваха да контактуват с нея. Наташка нямаше за какво да говори с майка си. Обичаше и разбираше прекрасно колко е добра. Но жената цял живот не бе излизала от кухнята и нямаше други интереси, освен рецептите за нови манджи. Баща си обаче направо обожаваше. Споделяше си всичко с него. Той се държеше изключително сдържано и строго. Винаги искаше да знае къде отива към майка и се отнасяше като към затворник. Папа! Оплака му се една вечер тя и галевно се сгуши в него. В училището всички ме ненавиждат. Бягат от мен като от прокажена. Ще го оправим, моето момиче, помилва главицата и той. И наистина на другия ден се появи в прогимназията. Отида направо при директора, влезе без да почука и се застоя там не повече от 10 минути. Излезе спокойно, сякаш се връщаше от посещение при приятел. Прекоси с бавна крачка двора на училището, откри дъщеричката си и кротко и съобщи: от днес няма да имаш никакви проблеми, миличка. Така и стана. Никой не смееше да я докосне, камо ли да й посегне. Дистанцията между нея и съучениците й се увеличи още повече. Направиха я председател на комсомола. И понеже беше пълна отличничка, при завършването на 8-ми клас получи златен медал. Никой освен учителите не й ръкопляскаха. Пред Наташка се разлистваше прекрасна младост, обаче на нея и ставаше все по-скучно. Не се радваше на протекцията, която получаваше от баща си, още по-малко на грижите, с които я обграждаше ограничената й майка. В горните класове учеше едно момче, което бе трудно да не забележиш. Висок, строен брюнет с леко закривен нос от двете страни, на който гледаха блестящи тъмно кафяви очи. Неговият баща също се връщаше с Волга от работа. Двамата се сближиха, някак си неусетно. Ти си Наташа, нали? Спря я един път той в коридора. Да, Наташа съм. Аз пък съм Миша. Започнаха да излизат по класическия руски маниер. Ако неговите часове свършваха по-късно, Наташка го чакаше. Ако нейните часове свършваха по-късно, той я чакаше. Сядаха обикновено в един наскоро построен павилион на фирмата "Направи си сам". Около тях ухаеше на чам и на ново строителство. Говореха си за всичко, само не за себе си. Наташка усещаше характерната тръпка в стомаха, без да подозира, че постепенно се влюбва. Мише се държеше по-сдържано. Първата караница между тях настъпи, когато Мише изненадващо запали цигара. Васил Василиевич не пушеше, нито пък пиеше. Майка и се караше най-много за някои битови подробности.
Искам нова печка, тази се изхаби, натякваше му тя. И на другия ден, още сутринта, новата печка се появяваше от някъде. Други семейни разправи и нямаха. Но пушенето и пиенето на алкохол си оставаха абсолютно табу. Наташа, загаси все пак цигарата си, Миша. Не разбираш ли, че ние сме по-други от останалите? Каквото и да направим, бащите ни ще ни отърват. Не разбирам, сопна се тя. Тръгна си спонтанно и дори не му позволи да я изпрати. Междувременно някой от съучениците, или по-скоро от съученичките, беше забелязал двамата и доносът се появи върху бюрото на директора още същата седмица. Той веднага извика Наташа. Познаваш ли въпросното момче? Надвеси се над нея директорът. Познавам го, призна Наташа. Вярно ли е, че ходите да пушите в градинката? Не е вярно. Никога не съм докосвала цигари. Няма значение. Кажи на родителите си, че ще те отстрани от училище, приключи директорът и я отпрати вкъщи. За съжаление, баща й отсъстваше от страната. Пътуваше в поредната си задгранична командировка. Майка й полудя от страх. Започна да звъни на всички приятели на мъжа си и накрая намери един, който обеща, че ще оправи нещата. На другата сутрин той наистина се появи в училището. Влезе при директора мрачен като лятна буря и след 5 минути излезе наперен подобно петел. Никой не разбра какво са си говорили, но всички видяха как директорът търчи подир него, готов да ближи обувките му. За отстраняване на Наташка повече изобщо не се проговори. Васил Василиевич се върна 2 дена по-късно и на секундата научи за цялата история от край до край. Гневът му беше неописуем. Точно това момче ли намери? Развика се той. Ами нали си говорите с баща му всяка вечер на улицата? Оправда се Наташка. Да си го виждала някога на гости вкъщи. Той е лош човек и баща му е лош. Обещай ми, че повече няма да го виждаш. Обещавам, наведе глава Наташка. Вечерта си легна цялата разтреперана от нерви и за първи път се замисли къде точно работи нейният любим татко. Като комсомолски секретар имаше достъп до дневника на класа. Срещу майка й пишеше домакиня, а срещу името на баща й имаше само 3 плюса. Спа малко и сънува само кошмари. На сутринта се събуди с характерния за тежките неврози тик. Постоянно мигаше и устата й се кривеше в двете посоки без никаква причина. Васил Василиевич обаче не повика лекар. Натика дъщеря си в служебната Волга и я заведе при някакъв странен човек. Беше висок, белокос и изумително слаб. Погледът му пронизваше тялото й като кинжал. Говорила ли си с някого какво работи баща ти? Вторачи се в нея той. Аз нямам представа какво работи папа. Някой питал ли те къде и кога пътува? Никой. Има ли между съучениците ти такива, които искат да ти дойдат на гости? Няма. Всички ме мразят. Свободни сте. Стисна някакво копче под масата белокосият и Васил Василиевич изведе дъщеря си навън. Седмица по-късно хвърли на масата 3 паспорта, които осигуряваха на семейството голяма разходка в Европа. Първо минаха през Виена, после посетиха Париж, стигнаха до Лондон и се върнаха обратно в Монте-Карло. Малкото княжество я заплени от пръв поглед и Наташка разбра, че съществува някакъв съвсем друг свят. Коренно противоположен на мрачния двор между нейната и съседната кооперация, без доносници и комсомолски секретари. Тиковете изчезнаха за един ден. Стан си пак същото красиво и умно момиче, но вече знаеше много повече за истината. 9 глава. След голямата екскурзия из Европа семейството се завърна в Москва, колкото да си вземе багажа и да замине за Югославия. Василий Василиевич бе назначен там на работа. Той не обясни на никой каква точно, но от условията, които им предложиха, личеше, че е доста важна. Живееха в дипломатически блок, Наташка ходеше на училище без униформа и съвсем свободно общуваше с когото си поиска. Понякога й се струваше, че въздухът тук се диша по-лесно, че небето е по-високо и че хоризонтът е по-далечен. С една дума харесваше и нито за миг не съжали за нещата. Наташка бе наблюдателно момиче и още първият месец си направи впечатление на обичайното работно време на баща й. Всъщност, тя така и не успя да разбере каква точно длъжност заема. Почти не ходеше в посолството. Вечерно време се затваряше в стаята си над някакви електронни пособия, никой не го знаеше къде точно и кога и в каква посока ще изчезне, нито пък кога ще се върне. Още в Москва той имаше навик да води Наташка вечерно време на църква. Това беше най-малко необичайно за страна, в която църквата не се ползваше с особен авторитет, още по-странно за държавен чиновник като него. Въпреки това Василий Василиевич редовно посещаваше най-близкия храм, показваше нещо на клисаря и свободно влизаше вътре. В Югославия се случи същото. Ще дойдеш ли с мен на църква, миличка?
Подканваше я баща й. Разбира се, папа, кимаше Наташа. Влизаха по същия начин, както в Русия. Василий Василиевич отново показваше нещо на клисаря, само че сега вече го заключваше в едно странично помещение, докато обикаляше храма заедно с дъщеря си. Един ден Наташка издебна баща си, заед с някаква домашна работа, и набързо му прерови документите. Във вътрешния джоб на сакото му имаше карта, на която пишеше Комитет государствена и безопасности. Тя не знаеше какво точно е това, но с гордост реши, че баща и се грижи за нейната любима родина по някакъв начин. Въпреки това, от този момент не престана да го наблюдава. Понякога двамата ходеха в посолството, където той по цял ден прекарваше с работниците, които ремонтираха водопроводните тръби или електрическата инсталация. Говореше си с тях за какво ли не. Особено се привърза към водопроводчика. Клечеше до него от сутрин до вечер и винаги намираше тема за разговор. «Защо толкова ти харесват тези хора, папа?» попита го Наташка преди да се приберат вкъщи. «Трябва да се общува с тях, миличка», отвърна спокойно Василий Василиевич. «Така си вършат по-добре работата. Нали им плащате? Добрата дума не може да бъде заменена с пари». Потупа я по рамото Василий Василиевич и двамата прегърнати се прибраха вкъщи. Въпреки спокойния живот в Югославия, Наташка вече усещаше някакво вътрешно напрежение. Майка й и баща й често се затваряха в банята, пускаха силно водата и разговаряха шепнешком. В останалите помещения се говореха само глупости. «Ти как постъпи на работа, папа?» попита един ден Василий Василиевич дъщеря му. «Ами, тръгнах от село, както всички», отвърна той. Председателят на колхоза извика няколко момчета на обяд и понеже аз най-бързо си изядох манджата, той много ме хареса. «Как така? Щом ядеш толкова бързо, значи и работиш бързо», каза ми той. А след това, по същия начин, моето момиче. Където и да съм бил, първи свършвам с яденето. Дори вкъщи. Наташка разбираше прекрасно, че това са дивотии, но не знаеше как точно да реагира. Вече завършваше гимназия, при това с отличен успех. Трудно беше да я заблудят, обаче още по-трудно беше тя да навлезе в тайнствения свят, в който живееха родителите й. Изкара абитуриентския си бал скромно, както се изискваше от децата на руските дипломати, и когато се прибираше, още от входа разбра, че нещо се е случило. Майка й трескаво събираше багажа, а баща й мрачен стоеше до прозореца. «Връщаме се в Москва». Студено се обърна към нея той. «Още днес. До вечера трябва да сме там». След прекараните години в Югославия, столицата на Съветския съюз, и се стори най-мрачното място на света. Нямаше представа какво се е случило, но явно бяха настъпили доста промени в службата на Василий Василиевич. Самият той се затвори в стаята си и денонощно прослушваше ленти, записани на касетофонче. Изобщо не ходеше на работа, пък и никой не го търсеше. Излезе едва на 10-я ден, пребледнял като смъртник. Избръсна се, изкъпа се и замина на някъде. Вечерта се върна в изключително добро настроение, сякаш го бяха подменили. «Ние с майка ти заминаваме за България, моето момиче. Назначиха ме на работа там», прегърна Наташка той. «Ами аз?» плахо попита тя. «Ти оставаш тук. Записана си да следваш в икономическия институт». 10 глава. Студентският живот на Наташка тръгна безметежно, подобно пролетен вятър. Единственото, което й очудваше, бе нейното приемане в тази желана от всички специалност. Наташка изобщо не беше кандидатствала. Нямаше никакви грижи. Учението й вървеше добре. Около себе си виждаше само приятели и в един момент дори старият и познат Миша се оказа неин със студент. Той се беше променил много. Косата му стигаше до раменете и това безспорно му отиваше. Обличаше се изключително екстравагантно и скъпо. На всичко отгоре караше Мерцедес Пура и колата му винаги беше претъпкана с момчета от неговия калибър. «Здрасти», спря я един ден той. «Здравей, Миша», усмихна му се тя. Така без много приказки двамата възстановиха старата си дружба и само след седмица станаха откровени гаджета. Наташка за всеки случай се прибираше вечерно време вкъщи, защото баща й имаше навика да я проверява по телефона. След това отново излизаше, за да се присъедини към компанията на Миша. Ходеха по стриптиз барове. Миша плащаше всичко. Момчетата около него се държаха изключително учтиво с Наташка. Те изглеждаха доста необичайни за нейния вкус. Повечето ходеха с бръснати глави, с тежки златни ланци на дебелите си вратове и доста небрежно облечени. Когато оставаше да преспи при нея, Миши идваха да го прибират рано сутринта, откарваха го някъде и той все по-рядко посещаваше занятията в университета. В такива моменти тя ги мразеше. Вечерно време обаче и беше приятно да седи между тях,
докато те пъхаха банкноти в бикините на поредната стриптизьорка. Всъщност Наташа също харесваше много едно от момичетата. Беше изключително красиво, въртеше се грациозно около пилона и никога не пропускаше тяхната маса. Без съмнение провокираше желание у всички мъже, но същевременно вдъхваше и респект. С една дума, знаеше си цената. Ще ми се и аз някой ден да съм като нея, сподели една вечер тя на Миша и от този момент отношенията им рязко се развалиха. Той започна да я ревнува от всички и всичко. Побесняваше, когато случайно я виждаше да пие кафе с някой колега и съвсем истеризираше, ако я забележеше в компания. Заключваше я вкъщи и се опитваше да наложи контрол върху всяка нейна крачка. И смукваше въздуха около нея. Колегите и също започнаха да странят и да не я викат никъде. Беше и познато от училище, макар че докато учеше в Югославия почти беше забравила за подобно отношение. Защо се държите така? Спря тя едно от момичетата, с която в общи линии поддържаше някакво приятелство. Не съм болна от спин. А знаеш ли с кого си се хванала? Дръпна се троснато момичето. С кого? С един от тарторите на солнечната мафия. Да нямаш предвид Миша. Точно него кимна момичето. И нервно добави. Не се прави на сляпа. Миша държи дрогата, меши я с примеси и я раздава на дилърите. Това го знае целият свят. Наташа не повярва нито дума, обаче с времето се убеди колко е права нейната състудентка. Около нея се случваха все по-странни неща. Избягваше да се среща с Миша и се прибираше редовно вкъщи, докато един ден изненадващо го завари да я чака в хола. Как си влязал? Разкрещя се тя. Къде се намираш? Забравяш, че баща ми работи в КГБ и мога да правя каквото си поискам. Опита се да я успокои той. Хич не ме интересува. Измитай се. Прости ми, Наташка. Падна на колене Миша и се разциври като малко дете. Вкара в употреба цялата мощ на великата руска душа. Изправи се и седни. Дръж се като мъж. Нареди му тя. После търпеливо изслуша всичките му глупави обяснения и обещания да се промени и накрая все пак го изхвърли. На другия ден отиде в университета, съвсем спокойна и с чувство за вътрешна свобода. В почивката между лекциите излезе с едно симпатично момче, за да си купят сандвичи. На връщане смятаха да се отбият край един павилион, в който продаваха няколко вида арменски шуруп. Точно там ги застигнаха гологлавите приятели на Миша. Смляха със студента и за нула време. Буквално го пребиха от бой. Не се бъркай в чужда територия. Вдигна окървавената му глава най-едрия от тях. Това момиче не е за теб. Наташка направо се ужаси. Нямаше идея как да постъпи. Извика линейка за пребития си със студент и се прибра вкъщи. Обади се в София. Разказа всичко на баща си и заключи всички ключалки. Василий Василиевич долетя още на другия ден. Изглежда първо беше минал през управлението, защото когато се прибра вкъщи с него бяха бащата на Миша и самият Миша. Какво общо имаш с този келеш? Обърна се към нея Василий Василиевич. Не го ли виждаш, че е нито риба, нито месо? Обичам го, папа, сведе смирено глава Наташа. Спокойно. Намеси се бащата на Миша, който явно се явяваше по-големия началник. Ще оправим нещата. После двамата родители се оттеглиха в кухнята и след кратки преговори се върнаха отново при децата си. Утре се жените, безцеремонно нареди Василий Василиевич. Апартамент ще ви купя още днес. Аз ще ви контролирам, допълни бащата на Миша. Всеки ден и всеки час. Не искам да виждам около тебе нито един от тези бръснати глави. Обърна се към сина си. Ясно ли е? Ясно, съвсем се смали Миша. Москва е един от най-гъсто населените градове в света и на практика не разполага с никаква жилищна площ. Въпреки това на другия ден младоженците наистина получиха двустаен апартамент в центъра. След това ги заведоха в районния съвет, където някаква словоохотлива пуйка ги обяви за съпруг и съпруга без да пропусне глупавата си традиционна реч. Василий Василиевич се върна в София още на другия ден. Бащата на Миша удържа на думата си и не пропускаше нито ден от контрола върху младото семейство. Наташка не престана да се чуди откъде и как баща й успя да купи този апартамент. Познаваше доста хора, които чакаха цял живот за нещо значително по-нищожно. С хубавото се свиква бързо и от един момент нататък тя просто махна с ръка и се отдаде само на следването. Миша също учеше усърдно. Двамата завършиха с отличен успех, дипломираха се и тъй като прекрасно разбираха, че са под наблюдение, зачакаха да видят какво им готви съдбата. 11 глава. С времето Ангелинка свикна с Бара, както и с новото си име – Арабела. Отношенията между колегите не се отличаваха по нищо от обичайните, за който и да е балет. Нито една от танцуващите на пилона не изпитваше особена привързаност към другите,
но това не им пречеше да си помагат в трудни моменти и да се поддържат, когато се налага. Естествено, всички спазваха правилата на занаята, а Арабела най-вече. Нямаше право да се среща с никой от мъжете, посещаващи бара извън заведението. Дори да й предлагаше милиони. По такъв начин го губеха като клиент, защото ако един път стигнеше до нея или до някой от колежките й, той повече никога нямаше да се появи. А целта се състоеше безпрекословно и единствено в цялостното опразване на джобовете му. Когато Арабела му бягаше по тъча, клиентът неминуемо се хвърляше на някой от другите танцорки. Така от ръка на ръка излизаше оглозган кокъл и на другия ден се връщаше отново. Постепенно Арабела осъзна, че работата на пилона не е само овации и възхищение. Тя все още не умееше да танцува добре. Китките й постоянно бяха ожулени от пилона, пък и се случваха вечери, когато пияни простаци си позволяваха да я освиркват. Освен това, заведението изглежда не принадлежеше към най-престижните и не винаги работеше на пълни обороти. Това се отразяваше на хонорарите. В един момент започна да замисля друг вариант за продължаване на работата си, когато изненадващо се появи огромен белокос мъж с добре очертано шкембе и яки рамене и въпреки това облечен изключително тарикатски. Седеше под пилона, излегнат като паша на стола и я гледаше внимателно, сякаш изследваше насекомо. «Как се казваш?» Наведе се над него тя. «Александър», отвърна той. «Значи Сашо. Как може мъж като мен да се нарича Сашо? Не виждаш ли, че съм като скала?» «Добре, Александре», засмя се Арабела, завъртя се още един път около пилона и се прибра в гримьорната. Танцорките си имаха строго определен ред за появяване и почивките траеха приблизително между 15 и 30 минути. Голяма част от клиентелата през това време се сменеше и отстъпваше място на нови герои. Затова Арабела се изненада изключително много, когато при следващото си появяване видя Александър на същото място, в същата поза. Изпълни си номера, както винаги стриктно. Протритите и китки неистово я боляха. Въпреки това запази усмивката си, дори когато чу Александър просташки да се провиква. «Ама си пичка и половина. От путката ти вода да пие човек». Момичетата отдавна бяха свикнали на подобно отношение, включително и Арабела. Този път изненадата дойде именно, защото Александър си го позволи. По неизвестни причини той и се беше сторил много по-свестен от останалите, въпреки тарикатския си вид. Звезда, звезда, звезда. Мъжете посещаваха бара преди всичко да се разтоварят от напрежението в бизнеса и да се оплачат от жените си. Фактът, че момичетата бяха само танцорки, не ги огорчаваше. Повечето от тях не търсеха проститутки, а събеседнички. На един коктейл, в който нямаше почти нищо, струваше 25 лева. Чаша измислено шампанско, пълна всъщност с газирана вода. 30 лева. Истинската бутилка шампанско нямаше как да се имитира и вече струваше 150 лева. Френско шампанско задържаше постоянна цена от 300 лева. Дом Периньон вадеше от джоба на кавалерите по 600 лева. Момичетата печелеха 20% от поръчката. Задължението им беше да изслушват безумни изповеди, най-често свързани с секса и семейството. «Жена ми не иска да ми прави свирка», оплакваше се един от редовните клиенти, плешив дебелак с тънки мустачки. Не можела после да целува децата, а може да харчи по 1000 лева на ден, гневеше се той. «Прибирам се вкъщи и никакво разбиране», оплакваше се друг. «Една душа имам, а няма с кого да я споделя». По-хубавите танцорки обикновено не знаеха езици и чужденците обираха грозноватичките. На техните маси разговорите по нищо не се различаваха от обичайните, но поръчките бяха значително по-големи. Арабела говореше перфектно немски и английски. Това не й помагаше особено в консумацията и колкото и да изглеждаше глупаво, точно заради красотата й. Дори печени простаци не смееха да я поканят. Не и Александър. «Я седни, маца, и кажи какво да те почерпя», придърпа я той. «Бутилка Дом Периньон», усмихна му се тя. «Какво е това, бе?» Зина дебелакът към сервитьорите. «Я слагай едно на масата да налея на момата». Арабела не пиеше, но 20% от 600 лева си бяха 120 лева. А тя имаше нужда от пари. Престраши се и седна на масата. Работата на сервитьорките в бара също не беше от най-лесните. Те постоянно следяха как върви консумацията. Някои от тарикатите се изхитряваха да не доливат чашите на момичетата, за да ги задържат по-дълго. Момичетата пък на свой ред се правеха на дами и нито една от тях не си позволяваше сама да посегне към бутилката. Обичайна практика беше да прескачат со тоалетната от време на време и да пият алказалцер, който разгазирваше шампанското и имаше отрезвяващо въздействие.
Освен това на масата задължително имаше няколко сламки в чаша, които вършеха същата работа. Колко е задушно тази вечер. Започна някакъв разговор Арабела, точно по правилника на заведението. На танцорките бе забранено да се интересуват от личния живот на клиентите, както и от каквото и да било друго, свързано с тяхната конкретна дейност. Ами да те поразкарам малко на чист въздух с кабриото, разсмя се дебелашки Александър. Не мога, на работа съм. Я ми кажи на колко си години? На 19. Малко дъртичка ще дойдеш за мен. Аз под 18 не го признавам за жена. Аз пък се усещам млада. А що не ме питаш мен на колко години съм? Погладиш кембето си дебелакът. Защото не ми влиза в работата. На 49 съм, заглади косата си той. Може и да ти изглеждам на повече, но не ги крия. С какво се занимаваш? Осмели се да попита Арабела, за да отклони разговора в друга посока. С едри кражби, маце, с много едри. И си само на 49. Не нося документи, защото не ми дреме на кура от ченгетата, иначе щях веднага да те убедя. Какво правиш, като те спрат? Тегля им една путка майна и продължавам нататък. Разтресе огромният си корем Александър. Простотията на този мъж беше забележителна, което не попречи на Арабела силно да се заинтересува от него. Не познаваше подобен в живота си. 12 глава. Арабела трудно понасяше алкохол и се напи зверски. Въпреки това правилника я задължаваше да остане на масата до край. По едно време едва различаваше Александър и няколко пъти го помоли да я извини, за да прескочи до тоалетната. Там повръщаше дълго и мъчително, после се плакнеше с вода и накрая отново си слагаше малко грим, за да не й личи. Много те моля, обърна се тя към дебелака. Тази вечер не съм добре. Нека да приключваме. Нямаш проблем, маце. Ако ми вземеш телефона и обещаеш утре да ми се обадиш. Дай го, съгласи се тя. Взе визитната картичка предпазливо, за да не я забележи никой от колегите й и клатушкайки се измъкна. Облече се набързо, след което излезе на чист въздух. Запленен от успеха си, Александър съвсем се разгащи. Дори се разсърди, че работното време свършва. Искам тук да станцува заради мен, съблече сакото си той. Мога да ви купя всичките. Първо си платете сметката. Учтиво му подаде касовата бележка сервитьорката. Александър дълго се поли, огледа я отблизо, сетне отдалече и накрая изрева като вол. Тука има някаква грешка. Какви са тия 850 лева? Грешка обаче нямаше. Само шампанското му струваше 600. 4 от бодигардовете тутък си го обградиха. Бяха свикнали на подобни изпълнения. Понякога се случваше да мъкнат клиенти до домовете им, където или съпругите плащаха дължимата сметка, или просто прибираха някакво скъпо имущество. Друг път ги водеха до най-близкия банкомат, за да изтеглят необходимата сума. Третият вариант обикновено беше изчакването до 8:30, когато банките отварят за клиенти. Вече поестрезнелият мъжкар теглеше от сметката си с известна лихва и с подвита опашка да прибираше вкъщи. Александър обаче се усети, че става зарезил и извади кеш пари след кратък размисъл. Взимай, моме, ухили се той на сервитьорката. Че аз за тия пари мога да изеба всички пички на Лъвов мост по 3 пъти. Пиенето все още не го беше пуснало, пък и се чувстваше победител, защото най-хубавото момиче в бара беше прело визитната му картичка. На другата сутрин Арабела се събуди с отвратителен махмурлук. Работата в бара наистина и харесваше, като се изключи необходимостта се употребява алкохол понякога. До сега нямаше къде да избяга, но с нощния дебелак и се стори доста изгодна партия. Не изглеждаше толкова нагъл като кьоравия, нито елементарен провинциалист, подобен на таксиметърджията. Тя не беше изгубила надеждите си, че може да завърши образованието си и да поеме по някакъв праведен път. Измъкна визитката от чантичката си. Гледа я дълго, сякаш я проучваше. След което слезе до близкото кафене, помоли барманката да й даде мобилния си телефон и му звънна. Александър пристигна с бял Опел Кабрио с мкнат гюрук, въпреки студеното време. Пулеше се на предната седалка като гъскав полук и оглеждаше блоковете на студентски град, сякаш се навираше в Беверли Хилс. От него едновременно строеше такава селения, че заплашваше да задръсти канализацията. Може би единствената, която го харесваше и остана очарована от поведението му, беше Арабела. Да влезем в най-близкото кафене. Настани се кокетно до него тя. Нали знаеш, че до някъде нарушавам правилника? Намислил съм нещо друго. Мила. Направи остър завой дебелакът и потегли с мръсна газ към Симеоново. Колкото и да е странно до този момент, Арабела знаеше за асансьорите единствено от филмите. В Перник жилището и не разполагаше с вертикално превозно средство. А в студентското общежитие то отдавна не работеше.
Александър заведе в хотел «Атлантик» и я качи в панорамния асансьор, откъдето гледката към София можеше да се определи само като прекрасна. И тя наистина гледаше онемяла. След това влязоха в ресторанта и Александър за втори път приятно я изненада. «Какво ще хапнеш, моето момиче?» попита я учтиво той. «Ами 2 кебабчета с гарнитура», отвърна скромно тя. «Не дей така, мила. Дами като теб поръчват в подобни ресторанти Фрути дел Маре». «Какво е това?» «Морски деликатеси, момиче. Най-вкусното нещо на света. Ама да няма цаца между тях». Наивно ококори очи Арабела. «Каква цаца, бе, дете? Всичко е средиземноморско и се консумира от най-големите баровци». Ресторантът беше полупразен, когато влязоха, но с настъпването на вечерта започна да се пълни. Една след друга пристигаха известни светски двойки, а след време и цели компании. «Уморена съм», притисна слепоочията си Арабела. «Искаш ли да си тръгваме?» Междувременно, двамата си бяха разказали един на друг подробности от живота си. Всеки от тях поскри голяма част от истината, което не им попречи да се почувстват достатъчно близки и да намерят допирни точки. «Къде ще си ходим, мила?» разпери ръце Александър. «Наел съм апартамента на хотела за отдих». «Апартаментът?» зина Арабела. «Именно. За мен това не представлява никаква трудност». Двамата излязоха привидно спокойни, под погледите на повечето от посетителите, слязоха един етаж по-долу и Александър наистина отвори с електронната си карта вратата на най-големия хотелски апартамент. Той по нещо не се различаваше от събратята си навсякъде по света. Луксозни мебели, елегантна спалня с телевизор, хол с телевизор, 2 тоалетни и 2 бани. Балконът обхващаше като скоба цялото пространство и от него София се виждаше по-добре дори от Витоша. «Какво да ти предложа?» отвори хладилника Александър. «Нищо». Изпита внезапно прилив на нежност и благодарност към този дебел и доста арогантен мъж Арабела. Реши да му се отблагодари по единствения начин, който знаеше. «Искаш ли да се гушнем?» Замъкна го до леглото тя. Мъжагата се скова като сфинкс, но Арабела не забеляза нищо. Беше понатрупала вече доста опит. Докато го ближеше под брадата, протегна ръка и деликатно започна да му разкопчава дюкяна. В началото всичко и се стори наред, после огромният му кур внезапно омекна и шепата и се напълни със сперма. Онзи беше свършил преди да започне. «О, Боже!» Легна по гръб тя и се загледа в тавана. «Имаш ли нещо против да отида в тоалетната?» Плахо попита Александър. «Иди, миличък, върви!» Отпрати го великодушно тя. Той свърна след около 10 минути доста поосвежен. Междувременно Арабела използва другата тоалетна, за да се измие и да плисне малко вода на лицето си. В този момент двамата приличаха на абитуриенти, които за първи път се осмеляват да посегнат към секс. «Какво ще правим, миличка?» Смирено съблече сакото си Александър. «Ще поспим», милостиво предложи Арабела. Разбираше прекрасно, че цялата мъжественост на Александър се беше изпарила и нямаше никакво намерение повече да го тормози. «Може би си права», полегна до нея той. «Не е хубаво да стигаме до края още първата вечер.